Добър вечер и с прогнозата за времето. През нощта в страната ще има повече облаци, но валежи не очакваме. Петъчното утро ще бъде прохладно и над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. След обаче ще има времени за облачавания по-значителни над северо България и над планините, където на места за кратко ще превали. Максималните температури в страната ще бъдат от 25 до 30 градуса, за района на Добруджа и Лодогорието около 21 до 23 градуса. На морето повече облаци ще има по северното крайбрежие, а над южното през по-голямата част на деня ще бъде слънчево. Малка вероятност за кратък дъжд ще има на север от Варна. Ще духа слаб до умерен вятър от север, който малко ще разхлажда. Температурата на въздуха ще достига 24-27 градуса. Морската вода е с температура около 24-26 градуса. Вълнението ще бъде слабо до умерено. Времето в Европа. Над централните части на континента ще бъде предимно слънчево. Под въздействието на циклони, краткотрайни дъждове ще има по Скандинавието, при Балтика и по Средиземноморието. Валежи и грамотевици ще има в Южна Русия, Украина, Молдова и северните райони на Балканите. В Централна и Северна Европа максималните температури ще бъдат от 20 до 25 градуса, а в Южна ще бъдат между 25 и 33 градуса. Най-хладната столица ще бъде Москва с температура 19 градуса, най-горещата Атина с температура 35 градуса. У нас в събота условия за кратък дъжд ще има над източните райони и над планините, а над останалата част от страната ще бъде слънчево. Ще се радваме на слънце и топло време и в неделя, когато температурите ще бъдат от 26 до 31 градуса. В понеделник също през по-голямата част на деня ще бъде слънчево. След обед и при вечер обаче ще започне за облачаване и вече във вторник очакваме превалявания и по-низки температури. Такава е прогнозата за времето. Останете с TV7. От мен приятно гледане и спокойна вечер.